Така. Така караме сноуборд. Точно така. Браво, момче. Браво, браво. Здравейте на всички. След последния трип ноември месец, в който пробвах да ските от бордшоп, в крайна сметка се върнах. И сега декември отново съм в Австрия, този път в Гермус. И днес с момчетата от кемпа, ето ги тук. Оп, сехте, оп, оп. Днес тествам Amplit Singular 158 с един много як автомат, признат на всички ви. Именно Ром Катана. Ето този сетъп под мен. 21 минус 6 стенс и да видим как се държи на кишичката. Amplit Singular е Directional дъска, която е предназначена за средно напреднали към напреднали карачи. Предвидена е за каране на всякакви условия, от пудра през вафла до кървиране на висока скорост. Със своя мидфлекс си е слаган по средата между соли грела и таймашина като твърдост. 158-мицата, честно казано, ми беше супер, особено на по-твърдите писти в горната част и кишата по-надолу. Singular има няколко награди за най-добра all-mountain дъска на годината от различни списания и ревюта. Истински Jack of all trades за тези, които искат One Quiver Directional Board.